Clicking through the fog in my mind, searching for the truth I can't find. Томи имаше всичко. Забавления, приятели, свобода. Външният свят беше негова детска площадка, но вътре, в неговият свят, се надигаше буря. И една сутрин тя поиска да бъде чута. Но беше трудно за разбиране. Той се опитваше да се справи с хаоса, като го контролира. Да подчини реалността на своите правила. Да намери отговор в следващото забавление, в следващия жест на контрол. Но отговорът не беше там. Бачетке! Ей, Леля, кога не сме се виждали? И така, живота ми е супер, ама все нещо липсва. Май трябва да спреш веселото пушене като за начало. Ще успя. Трябва. В смисъл. Ще успя. Надявам се да го направиш. Сериозно се хвани и се замисли на къде е тръгнал животът, в каква посока. Не може всеки ден да си с различна, просто само за едното приключение. Не може да продължаваш така. Ти си се изхабил емоционално. Буквално. Буквално. Добре, много благодаря за съветите и ще се видим скоро време пак. Няма пием по кафенце нещо. Умна. Светът му предлагаше повече от същото. Но гласът на интуицията, който проговори през братовчетка му каза едно. Това не може да продължава. И той се опита да започне отново. С ново място, с нови неща. Мислеше, че може да изгради нов живот, като купи основите му. Но за да построиш нова реалност, парите не са всичко.
в сърцето на времето, в една друга реалност, там, където сенките танцуват с древни тайни, съществуваше едно място. Място забравено от човеците, но пазено от вечността. Там, в утробата на мрака, лежеше празният пътеводител. Не просто книга, а шепот от друга епоха. Шепот за сила, за промяна, за писане на съдби. Чакала е човешкото сърце да проговори. Чакала е духът да се пробуди от вековен сън. Нейната светлина не беше за всеки. Тя беше само за онзи, който умее да вижда през мрака. За онзи, който търси да създаде, а не просто да следва. За онзи, който е готов да стане алхимик на собствената си реалност. И точно когато някой се приближеше най-много, когато докоснеше прага на прозрението, тя просто изчезваше. Защото пътеводителят не може да бъде намерен. Той трябва да избере теб. Пътеводителят не остана дълго в мрака. Той беше призован. Понякога най-голямото знание се предава от ръка на ръка, от епоха на епоха, чрез хора, които са по-близо до източника, отколкото подозираме. Тя бе пазителката на древността. Тази, която знае къде са скрити ключовете. И знаеше кого да търси. Усият заминен. Добре. Ангелче мой, това си ти играл. Намери Господине себе. Работата на пазителката беше свършена. Пътят на Граала продължаваше. Пътеводителят беше предаден. Съдбата беше запечатана. Сега оставаше само най-трудното. Да бъде намерен онзи, който беше готов да получи Граала. Онзи, който беше готов да пише. Години на търсене, водени от тихия шепот на Граала, ангелчето стана пазител. Тя го намери там, където най-често се крият най-силните, в сянката на собствената си болка. Томи изтощен, изхабен, но в тази слабост той бе пропукал мрака. Мига, в който тя го докосна, гласовете спряха. Спокойно, най-накрая те намерих. Виждам целият ти път и това, което търсиш. Настъпи тишина. Тишината, която той не беше чувал от години. Твоят път беше тъмен, но не те пречупи. Ти си истински търсач, но ключът никога не е бил някъде навън.
Коя си ти? Съм пратеник на тази тишина и нося подарък за теб. Това е пътеводителят на алхимика. Твоя, Томи. Използвай го с отговорност. Това беше посланието. И тя му даде това, което той търсеше. Пътеводителя. Той остана сам, гледайки празната страница. Но тогава, в този момент на пълна тишина и яснота, Тя е празна. той разбра. Граалът беше празен, защото не беше за четене. Той беше за създаване. Вътрешната му реалност чакаше да бъде написана. Всичко, което търсиш, е вътре в теб. Светлината вече е там. Voices echo teaching the way through the haze of another great day. Picking pieces, building the frame, lighting fires inside my veins. Cloudy skies, they whisper loud. Той знаеше. Пътеводителят беше в ръцете му, но сега бе пълен. Не с чужди думи, а с неговата собствена, нова реалност. Пътуването беше започнало. Но промяната е процес. Дори когато героят потегли, пазителката на неговото подсъзнание продължава да бди. Той вече не търсеше, той създаваше. Нямаше нужда от сложни формули. Всяка стъпка, всяко вдишване вече беше творчески акт. Реалността не е нещо, което просто ни се случва. Тя е празен лист, чакащ да бъде изписан. А ти държиш писалката. Време е да изтриеш старото и да започнеш на чисто. Време е за Клауди.